Животът продължава и ние продължаваме да Мога да го пея. По-голям брат, моят голям батко, който ме правеше да ставаше. Сега аз трябва да бъда силна. Така ли пеят тази песен? Тя е готова да пее, за да сбъдне мечтата си. А ти готов ли си? Регистрирайте се на Balango.novatv.bg. Твоята песен или танц може да подари щастие. Байландо. Сцена на мечтите. Ета гледай. Чакай, мама, чуе тази музика. Чакай, мама, чуе тази музика. Мама, чуе тази музика, чуй. Чуй тази музика, така. Как си разбрал пише къде е тя? Не е чак толкова трудно. Светът е малък, хората говорят. Една бяла жена изпъква в китайски затвор. Той бе добра учен. Ма да видя. Логично беше да узнае. Дай слушай музика сега, за какво ми искаш телефона? Ма да видя. Не, слушай музика, после ще видиш. Ако знаеш, че отива да изпъкваш, ще види никога. Какво е това, ло? Айде отиди сега, защото ще еш бой. И внимавай да не го изпуснеш. Чуваш ли? Какво гледаш, майките ти да не го натискаш? Чуваш ли? Бояне? Само гледаш. Добре, сядай там и слушай. Сядай. Не. Сядай. Гледа. Висока, така гледа. Сядай и ще те напляскам. Не, високо, така гледа. Какво искаш да гледаш? Това е тук отдолу, какво са отдолу? Това не е за малки деца. Сядай и слушай музика. Това тук отдолу, какво е? Това тук отдолу, да видиш какво е. Това е нещо, което пише на него, че малки деца не го пипат. Не пише. Какво пише? Тук, Еро не може да носи отговорност, че беше предвършил безумство на своя глава. тук, мамо, няма чува тази музика. Така гава. Няма чиста тази музика, защото аз нямам чиста музика. Аз също. Добре, наслуша ли се вече? Той какви? Декларация за поверителност. Той. Чук, да. Трябва ли да я прочетеш? Не така ще го щупиш. Сядай, сядай!